Тройка нито е, брат. А добре ли? Абе, твоята колета. Ще ми се не Коя, моята, бе? не знаем. Яме дай ключове, да я пробвам. О, приятел. Да, аз дам моята, бе. Добре. Неговата много върви. Неговата Сигурен е съм. с клас. Даже е с За това състезание се разменяме. Добре, да е 38. Хубаво, брат. Веднага ти давам. Аре. Ела, ти дам ключове, защото няма да скачим. Мод, нов предикшън. Нов предикшън за топ 5, бързо. Бързо, мод. Тая кола, какъв клас е? Кола, кола, бе, брат. Ари, успех. Айде, батеце! Пичо гласувайте. Каквото искате слагайте, не знам аз. Мамо, как набира това? Мамо, как набира това? Къде бе колата? Къде бе колата, бе? Не. Окей. Не. Не искам да казвам нищо, пичове. Не искам да казвам нищо, бат. Човек, защо? Една минута имам, хора. Аз чекпоинт. Не. О, не. Не. Няма такова нещо, няма такова нещо. Никой друг не мога да го направи това, брат. Никой друг не мога да го направи това. Как стават тия работи, бе, човек, бе? Как стават тия работи, бе? Гледайте каква хубава кола, бе. Гледайте каква хубава